играта. Другото го спрях. Аз съм си изтеглил сейф на всички модове. Ще направя видео и за него. Като си сложите клеото, на вас може да ви излезе и той. Той няма проблем. Или нова игра, или така си на сейфчетата, аз така ме тук. Ще направя видео как да сложите weapons на GTA 5. HUD, това означава GTA 5 картата, GTA 5 менюто за оръжия и менюто за купуване на неща. И е така ще излезе. Само да покажа менюто за оръжие е така ми е, картата ми е така и картата. И навигацията. Сега, ако сте сложили gun мода, пишете кода GGUN и готово. Не е станал, трябва да си сложите оръжието на етui. На етui, аз сега ще го покажа. На етui оръжие е така. После пишете кода. И готов е. И е готов. Сега първо с дясното копче си набелязвате. След това с таб го дърпате към вас. И с кръст го хвърляте. И е толкова лесничко. Можете на коли, можете на етui тук. На мен този мод ми хареса много. Хайде, майна тук. Тики. Довиждане. И така. Пада. Да, мога на тази количка. И така. На следващото ми видео ще покажа как да си сложите Game Save на GTA San Andreas Save на всички мисии. И довиждане до следващото видео. Аз бях Games, ако ви бяхте нашите абонати. Не абонати, както е. Довиждане.